И здравейте! Тук сме с Евротрук 1. Искам да покажа тази наистина велика... вече не е велика чак пак толкова, но преди някъде около 5 години, 6, бе наистина уникална. Малко ми е трудно, но защото сега с клавиатурата аз по принцип съм свикнал с кормилото. Ще да направя един видеоклип. Аз съм си сложил мод, така че не гледайте. На маркето и към мен не съм модули. Така, сега отиваме от Амстердам до Франкфурт. Вау, наистина не мога да карам, но опа. Но... Чакай се, пътя тук ти на корабища. Наистина много трудно, особено... Не знам, но защо са направили този мод толкова труден, камиона по-точно за каране труден. Не знам, много просто при завоите много е трудно, много поднасяно. Моята цел е да го закарам до Франкфурт и да свършим. По принцип, по-патка ще намалим. Опа, вижте, наистина аз си не съм свикнал с копчетата да играя. Отдавна съм играл с тях. Така че ще карам лошо, но все пак толкова ма бива, но вече сега мигаче да дадем. Ганното е, че ганното е, че ледалата не съм вижда нищо, просто така. Значи мога да си добър. С маркето. Дай, нека до 120 камиона, тъй като това е мод. Иначе, ако вземате... имам и сейф, но започнах от начало. Иначе, по принцип мен повече ма кефи 2. Не знам, просто графиката и пътищата там са по-реалистични. Дай, 120, дай, браво. Така, с тези колко карате? Над 120, щом те, разбира се, това е магистрално. Виждате от старите модели, наистина. Мода иначе си го бива. Интериора е добър на камиона. Ето Франкфурт. Иначе, не знам, но много стръмни завои има тук. И виждате, някак си, вижте как заева сам по миналото. Той не мога да поне нещо, защото ме е страх. Опа! Си как този е без гума? What the fuck? Този как е? Да, разбира се. Едно си е едно. Разбира се, не мога чудва за първи път. Истина, карам по средата, защото някак си ми е по-лесно с скочетата, иначе по принцип. И съм бърснал. И този е без гума, задната. Не знам защо те. Опа. Не ме бива да карам. Това го казвам
не искам да провеждам адски движения, защото ще се преобърна и като е по-добре. Кога съм си ударил на маркето? Да, от начало, преди да почна като го закачам. Не знам, но за Scania 124 е по-добре. Това на марке. Много сте бързи. Аз в момента мисля, че нося въглища. Не знам. Колкото пишеше когато си избираме маркетата, пишеше на такова, доколкото. Не знам, няма значение. Важното е да го закараме до Франкфурт. Да, ето, на картата започва да се виждам. Че не мога да идем сега през стъклата и опа, виждате как резките движения просто наистина. Пък представете си на две. Там само да вземеш мораско движение направо камиона изсвърча от пътя. И един път ми се е случвало. Аз не знам какво правя. Ади, дай малко гъста. Аз съм тежко товарен сега. Виждате, дори не мога да взема завоите, но както и да е. Така. Не знам дали изобщо се чувам, но както да ще направя нови видео, ако има някакви проблеми. Искам да се постарая в този видеоклип. Ето Франкфурт надясно. Сега... Не знам, но още един видеоклип мога да направя. С този ман много яки дрифтови стават такива завои. Мога да направя един видеоклип. Да, и този няма гума. Опа, виждате. Някога с някого. Ако ще стане, или ще провалим. Или... Опа. Виждате колко... Не знам. Реалистична ми е. Иначе, добре, но... Просто завоите. Значи камиона си е идеален. Всичко е идеално. Ама аз май докаране ми е идеално. Така, Франкфурт. Да. Още тук вече магистралата, вече влезна... Не, още не. Дай. Опа, тук се продължавам напред. Да. Вече сме в града Франкфурт. 50. Какво ме интересува? И ганото е, че много бързо се доспива тук на едното. Ево тук. Едно. А на две... На юг друг беше и на Герман. Друг. Опа. Тук сме. И пристигнахме живи и здрави. Да. Знаем какво да направя сега. Така. Добре. И до следващия път.